Какво става, банда? Днес, денят, който се чувства като 78 януари, реших да кача първото си видео в YouTube от години насам. Браво бе, Филипс! Браво бе! Просто се замислих, че ако каква ще бъде годината, се познава по това какво е предложил първият ти месец и заслужава да обсъдим. Не е така просто да се пошегуваме, да си покоментираме и анализираме какви са тези неща и какво означава те за нашето бъдеще, като базирам това проучване на коментари и теми, които вие сте ми изпращали в Instagram. Искате да си говорим за лайфстайл, политика и клюки? Любимото ми. Искате да обсъждаме българските Блейк Лайвли и Джастин Балдони? Предложението ми е да действаме хронологично. Преди драмата Ивка Бейби и Евгений Ергенът имаше нещо друго. Here we go. Истината е, че обичам и обожавам YouTube и това е мястото, където съм се чувствала най-много себе си. Не ме разбирайте погрешно. Последните години всичките неща, които са ми се случили в телевизия, са ми били интересни, трудни, но YouTube е свобода. Тук мога да казвам нещата, които мисля и чувствам по начина, по който ги мисля и чувствам, с моето си чувство за хумор, без никакви граници и рамки, които съответно другите формати налагат. Така че, да, много се вълнувам и много се радвам. Here we go. Така, годината започна с сливенските акушерки, които танцуваха на чалга и ако търсим някаква позитивна интерпретация на тази ситуация, може да счетем, че това е поличба, че през 2025 година на българският народ ще му върви на танци. На чалга. Моето лично мнение, поне не знам дали някой ще се припознае в него, е, че на българският народ всяка година му върви на голям, мазен, кичозен кючек. Разбирайте го както искате. Всичко ни е огромен, гигантски кич. Всъщност включих темата за сливенските акушерки, защото от много време имам нужда да споделя. Според мен, един от големите проблеми на нашето общество, ние имаме ужасно много, но един от големите му проблеми е, че просто ние сме толкова сегментирани на хора с много полярни мнения, които никъде не се срещат. Тези, които слушат чалга, наричат едните, вие сте жълтопаветници, жълтопаветниците наричат другите, вие сте прости чалгари. И то всъщност става някакъв скандал. И просто то е само едно каране, разправия. Никъде никой не се опитва да разбере другият. Няма такова нещо. Така като видях репортажа за акушерките, които така лекичко лашкат бебетата на поп-фолк, си казах, ето това може да е. Ето това може да е една тема, на която всички да са на едно мнение, че такова нещо не е окей да се случва. Даже имаше някои, които отидоха и по-далеч от това да казват, че не е окей и твърдят, че даже би могло да бъде опасно, защото все пак вратовете и главичките на новородените още не са развити и по принцип трябва с такива малки дечица да се действа много деликатно. Има логика в това, ако трябва да сме честни. Аз поне я виждам логиката. За моя огромна изненада се оказа, че и по тази тема хората са на различни мнения и не са съгласни, че има проблем в тази ситуация, наистина. Представете си следната ситуация. Стоите си и изведнъж го усещате. Усещате как във вас се появява силното желание да си пуснете една чалга и да започнете да танцувате. Този порив, той е по-силен от вас. И това, че точно в този момент вие трябва да гледате някакви малки новородени деца, не може да ви спре, защото желанието да се поразкършите на някаква чалгичка, просто то не може да се контролира, то е първично. И го правите. Сега, шегата на страна, съм убедена, че тези жени не са имали лоша умисъл, не са искали по никакъв начин да навредят на децата, те не са им навредили, но просто ето тук е този тънък момент, в който има нещо, което се нарича етика. С тази ситуация аз давам пример, защо постоянно живея в един страх, че в обществото ни вече всичко е абсолютно позволено. Хората нямат светоусещането и разбирането, че не всяко нещо, което ти почувства за забавно или ти се прииска да направиш, трябва да го направиш. Някакси хората са такива, щом го искам това, щом го чувствам, аз ще го направя тук и сега веднага. Просто не навсякъде може да удариш един кючек. Това искам да кажа. Добре, чакайте да видя какво друго сте ми изпратили. Киро Брейка какво прави тук? Записва песен ли? Какво е това? Не зная нищо за Киро Брейка, наистина. Не, че нищо. Горе-долу разбирам посоката на интересите му. Никога не съм гледала негови видеа. Аз знам, че е много важно да следим и да разбираме идолите, които масата следва, за да знаем техните опорки и нагласи и начина, по който влияят на масата.
Попитах последователите си в Инстаграм за какво искате да си говорим и скандала с Джастин Балдони и Блейк Лайвли. И знаете ли какво ще ви кажа? Когато Джастин Балдони и Блейк Лайвли започнат да се интересуват от скандала между Ивка Бейбе и Евгений Ергенът, тогава ще коментирам техният скандал, ясно ли? И през януари 2025 година актьорите Блейк Лайвли и Джастин Балдони ни захранваха със сочният си холивудски скандал, който просто не може да бъде описан накратко, защото започна през лятото на миналата година и ако трябва да съм супер честна, аз вече малко се изморих от тях. Но делото им е насочено за март 2026, което означава, че още поне повече от 365 дни още ще ни занимават с тази драма. Сега, за всеки случай накратко за тези, които не знаят за какво става дума. През 2019 година Джастин купува правата да играе в и да режисира филмовата адаптация на, по мое скромно лично мнение, доста посредствена книга It Ends With Us, но все пак книга бестселър с фокус върху домашното насилие и книга много любима на TikTok общността. Така, Блейк Лайвли пък е избрана за актриса и не зная точно в кой момент, не можах да намеря информация как и кога е било решено, че тя ще бъде и продуцент. Така, филмът излезе през лятото на 2024 година, което премина в спекулации, TikTok теории, изплуване на стари видеа на Блейк, по-скоро стари проблематични видеа на Блейк Лайвли, която беше критикувана за това, че рекламира филм с фокус върху домашното насилие, но използва ефирното време за да промотира марката си продукти за коса и марката си нискоалкохолни напитки и там всичко, което се е създала и иска да продаде. И както интернет я обичаше ужасно много и изведнъж интернет я намрази. Хора, интернет не се шегува. Така, драма, стигаме до декември. На 20 декември 2024 година, 5 дни преди Коледа, Блейк обвинява Балдони в сексуален тормоз и организиране на кампания за уронване на престижа. Точно 5 дни преди Коледа. Добре, ще го кажа на английски, she knew what she was doing. Така, следва драма и така стигаме до януари тази година, когато той вади картечницата и съди да Ню Йорк Таймс за уронване на престижа, дело за 250 милиона. След това пуска и дело към Блейк Лайвли и мъжа с иск за 400 милиона обезщетение, след което на няколко пъти пусна и скриншоти на личните им разговори, видеоматериали и гласови съобщения, които според много хора доказват неговата невинност. Има скриншоти и какво ли не. И както много от вас, аз влязох в спиралата на TikTok анализи, YouTube, правни подкасти, Candice Owens, Меган Кели и категорично мога да ви кажа своето заключение, че нямам никаква представа какво се случва. Моето усещане е, че повечето хора мислят, че Блейк лъже и аз се чудя защо би го направил, защо би рискувала репутация, положение в Холивуд, в обществото, работата си, защото когато казваш лъжа, особено толкова голяма, вероятността да те хванат винаги е по-голяма от тази да не те. Не мога да си го обясня. Ако Балдони е виновен, тази устременост, този замах, с който отвръща на удара и честно казано доказателствата му не успява да убедят в неговата вина. Който ме следва достатъчно дълго време, знае, че се вълнувам от клюки с същата огромна страст, която се вълнувам и колко време ще издържи новото правителство. Да, ще говоря за Ивка Бейбе и Евгений, сега съжалявам. Аз изпитвам искрено любопитство и интерес към всичко различно и друго. Мисля, че ние, за да сме така по-обединени, хората от различните балони трябва да си имат някакъв допир и колкото и да са различни, не да се обиждат, ами наистина да се опитват да се разберат. Ивка Бейбе за мен е много интересен случай. Така, в моето полезрение Ивка изгря стрилове от дискотека в студентски град, които ми попадаха онлайн, в които задава въпроси със сексуален контекст на подпинали забавляващи се. След това не знам в кой момент се е появил и подкаст ти, който сега разглеждам и има 124 000 абоната и там, както и в повечето подкасти, се водят по-свободени и провокативни разговори и мисля, че това е силата на интернет. Такива неща в телевизията не минават. Едно, че журналистите не си го позволяват. Второ, че гостите също не се чувстват комфортно да говорят такива неща по телевизия, защото аудиторията на телевизията и интернет е много различна, но това е друга тема. Ивка е фактор в интернет поп-културата ни. Аз съм на мнение, че нашата поп-култура е по-скоро поп-култура, но и това е друга тема. Сега, тя е абсолютната кралица на провокацията. Не е моят подход, но момичето си прави нещата и си гони целите. Така, отново в средата на януари, имам чувството, че всичко драматично се случи в средата на месеца. Тя качи видео с обяснение защо за първи път, откакто подкастът ти съществува, няма да има ново видео. Гост е трябвало да бъде Евгений Генчев от вторият сезон на Ергенът, предаване, което гледам с огромен интерес и не ме е срам. От видеото на Ивка се подразбира, че двамата са се сближили. Имало е някакво вземане-даване, давали са си, записали са подкаст заедно, после той е изчезнал и според нея даже е послагал. Това са нейните думи. Аз както го разбирам, малко я е гостнал.
скапанал. Много е скапанал да те госнат. Но по-лошото е, че е забранил видеото с неговото гостуване да излезе, защото при него нещата вече се били променили. И според нея, той не иска видеото да види бял свят интернет, защото в него си личи въпросното вземане-даване, което са имали. И сега видеото, което Ивка качи, не беше обидно, не беше грозно. Изглеждаше искрено, ако сме от тези, които вярват, че цялото нещо не е пиар. Евгений познавам само чрез предаването Ергенът, което гледам много внимателно и не ме е срам, за пореден път го казвам. Има внимателно изграден образ на много внимателен джентълмен. И знаете ли какво? Достатъчно дълго време работя в така наречения шоу-бизнес, за да имам едно на ум, че хората в публичното пространство рядко са точно това, което упорито се опитват да покажат. Може да е добро момче, но просто аз не си представям как някой, който наистина, а не заради имиджа, е мъж на място и джентълмен, ще направи такава песен подигравка. Струва ми се незаслужено. И както казах, видеото на Ива не е скандално или брутално, че да заслужи чак толкова грозна подигравка. А песен на Папи Ханс и песен на Джорджано имаха дете. Тяхното дете песен щеше да е песента на Евгений. Стоя зад думите си. Сигурно има много неща, от които не разбирам, но от комедия категорично разбирам. От дете това е моята сфера. Боравя с ирония и сарказъм много добре и за съжаление зная, че нито всеки долавя тези деликатни похвати, нито на всеки му се отдава да ги използва. За да създадеш качествена ирония, трябва да притежаваш артистичност и хора без абсолютно никакво желание да обидя момчето, което може би вън от тази бъркотия да не е лош човек. Просто споделям личното си мнение, че той за мен не притежава капка артистичност. Може да е страхотен музикант, дано да е, пожелавам му го, искам да има страхотна кариера, искам да прослави името на България извън страната ни. Но в този контекст, видеото, което направи, той дори не го изигра да е смешно. Да, буквалният хумор сигурно ще се хареса на някаква аудитория. Да, момичето в кадър е с криви импланти, сигурно ще разсмее някого. Но, както виждаме, по-скоро му донесе хейт. Попаднах на коментар, в който някой се изненадва как може човек, който свири на толкова сложен инструмент като пиано, да си позволява подобна простащина, и не се сдържах и се включих с мнение, че само защото някой свири на пиано, а не слуша чалга, например, не е гаранция, че той е културен и ерудиран човек. Сега ще ви кажа моята истина. Като човек, който от години се самоиздържа със създаване на съдържание в интернет, и не го казвам като хвалба, аз живея много добър живот с парите, които получавам за работата си. Работя с много големи марки, никога с бетинг компании и не със всеки, който ми предложи да работя с него. Големите марки са тези, които работят с по-големи хонорари, поне според моят опит, и често ми казват, че им е все по-трудно да намерят хора с профили с много последователи, които да не са асоциирани с скандали, изцепки и реалити формати. Ценностите на марката, които са създадени в друга държава, не позволяват да се асоциират с такъв тип съдържание. И съветът ми е: не се стремете към известност на всяка цена. Известност чрез скандал ви сваля цената, не я вдига. Прави ми впечатление, че напоследък така усеща се, това е моя интерпретация, като човек, който много се интересува от изграждане на имидж. За тези години, които съм работил в публичното пространство, толкова много популярни личности съм виждала метаморфозите им, как са се променяли, как са се изграждали. Ние нямаме много добър пиар и пиар стратегии в България. Не го казвам с обида към никого, но усещам, че Ивка иска да промени имиджа. Няма да си позволя да съм толкова критична, че чак да кажа да го изчиства. Тя си знае какво прави. Лично на мен ми се струва, че струва ми се, че нещо друго иска да й се случи и че интернет е тесен. Аз мисля, че интернет е най-доброто място, където някой може да съществува и да бъде себе си. Това, което напоследък е лично мое усещане, когато ми попаднат някакви нейни интервюта телевизионни, тя винаги е с такива костюмчета, няма го този образ, който е полугол из чалготеките, не е толкова провокативна, защото, ако трябва да сме честни, много български дами изобщо не се притесняват да отидат на гости с утрешно предаване, облечени като за чалга заведение. Някъде в Трец бях прочела, някой каза: ако се вълнувахте толкова много за изборите, колкото се вълнувате за Ивка Бебе и Евгений, България щеше да изглежда по различен начин. Булшит, няма такова нещо. Първо, наистина не мисля, че толкова много хора се вълнуваха от този скандал. И второто, това са различни неща. Постоянно ще го повтарям това нещо. Ние трябва да имаме по-високи очаквания от себе си. Не може да се вълнуваме само от едно нещо. Ние трябва да сме хора, които могат няколко неща едновременно да запълват
главата ни, разбирате ли? Моля ви, разпространете го това. Добре, за какво друго да си говорим? Да. Добре, хора, слушайте. В случай, че един от тези скандали, които споменах, са ви под нивото, искате веднага да се махнете от тук и да отидете някъде на друго място, това вече може да стане много по-бързо и по-лесно от когато и да било преди, защото от януари 2025 година сме в Шенген. Честито. И вижте какво, ако случайно някой, който гледа това видео, не знае какво е Шенген, аз не съдя. Така, първо, Шенген е името на малко село в Люксембург, на границата с Германия и Франция, и там през 1985 година е подписано Шенгенското споразумение, а през 1990 година и Шенгенската конвенция. И общо взето държавите, които са част от Шенген, доколкото зная, са 29 на брой, не провеждат проверки по собствените си вътрешни граници, освен в някакъв случай на конкретна заплаха. Всички страни от споразумението осъществяват хармонизиран контрол по вътрешните си граници въз основа на някакви ясно определени критерии, което значи, че близо, доколкото съм чела, 420 милиона души пътуват свободно между отделните държави членки, без да преминават граничен контрол. И прочетох нещо любопитно, според Министерство на икономиката, положителният ефект за българската икономика ще бъде 1,2 милиарда лева. Не знам как става това нещо, но да, прочетох го. А пък аз си мисля, че най-хубавото е, че няма да чакаме 5 часа на границата с Гърция. Чакайте, правителство! Имаме ново правителство. Към средата на януари се появи и новото правителство, поредното правителство, правителството Желязков. Сега да видим какво. Да, само една жена има в него, но пък за сметка на това има 6 с обвинения от прокуратурата. Много яко. Плагиатство, прикриване на полицейско насилие и все пак тези хора си намират работа. И то не е лоша работа. Това е работа, която включва това всеки ден да участват в взимането на решения за нашите животи. Само да уточня, че аз не се имам за абсолютно никакъв капацитет. Ако някой има нуждата да ме образова, аз съм супер отворена да чета чужди аргументи, да разбера фактите, на които са базирани тези аргументи. Отворена съм, изобщо не си мисля, че съм последна инстанция. Не е възможно да ти лепнат някакво обвинение и така просто, за да си знаеш, че могат да го направят, да внимаваш какви решения взимаш. Разбирате ли ме? Нищо не съм казвала. Какво? Нищо не съм казвала. Това е един просто обикновен YouTube канал за шеги и закачки. Защото знаете, че в нашата политическа и житейска реалност не е задължително да си виновен за нещо, за да те обвинят в него и да те разследват. Хора, ние трябва да сме много ядосани. Не знам какво още трябва да стане, за да станем по-ядосани и нещо да решим да вземем в свои ръце, но като говорим за граждани, които трябва да бъдат много ядосани, видяхте ли хърватите какво направиха? Бойкотът на магазините в Хърватия срина търговията на дребно с над 50%. Гражданите отказаха да пазаруват един ден заради високите цени. Добре, намерих статията в Клуб Z. Пише, че движението е започнало със съобщение в социалните мрежи, което гласи: 24 януари е денят на бойкот в Хърватия срещу високите цени на храните. Гражданите са призовани да се въздържат от закупуване на каквото и да било. Подкрепа за бойкота е заявил и министърът на финансите Марко Приморец, който е казал, че като гражданин и потребител разбира бойкота на магазините и че той самият също няма да пазарува. По принцип, не е роля на правителството да организира и да призовава към бойкот. Като гражданин и като потребител разбира какъв е проблемът. И вижте какво пише тук. По пример на Хърватия, балкански страни бойкотират пазаруването в магазините заради високите цени. Мисля, че в Босна и Херцеговина, Република Северна Македония, Сърбия, Черна гора са се включили. Не, че призовавам. При нас такова нещо ще мине ли? Друго какво се случи през януари? Да, как ще се забравя за малко да спрат TikTok на американците, но Доналд Тръмп го върна, което всъщност е доста комично, защото изначално преди няколко години именно от него тръгна идеята, че трябва да бъде спрян. И сега изведнъж с стъпването си в длъжност, все едно нищо не е било. Давай, те искаха да го спрат, но аз го връщам. Не искам да се повтарям, защото достатъчно много обсъждахме такива теми в Инстаграм. Ето това ми е от сторитата от 21 януари. Сега, има известна комедия в това, че на церемонията за стъпване в длъжност на президента Тръмп са дали място на изпълнителния директор на TikTok, точно до директорката на националното разузнаване на САЩ, Туси Габард или там, не знам как и се произнася името, но да, ето ги заедно са. В сторитата ми от церемонията обсъждахме бюстието на Лорен Санчес, годеницата на Джеф Безос. И знаете ли какво сега, като гледам снимката? Честно ви казвам, според мен,
Просто ако не беше отишла с бяла дантела, ако този сутиен беше в друг цвят, нямаше да изглежда толкова като бельо и да казва, че е отишла по сутиен. Лорен Санчес. Лорен, ако гледаш това видео, един съвет от мен, когато съм планцук, с такива бели дантели гледай да внимаваш къде се появява, защото наистина усещането е, когато видиш такова нещо, че просто това ти е нещо, с което си лягаш нощем до Безос. И да, общото мнение беше, че определено дава усещането, че ще ходи на участие на Селина в студентски град и Марк Зукърбърг одобрява това. И това е нещо, което доста често трябва да си напомняме, че парите могат да ти купят много скъпи дрехи, но не могат да ти купят вкус и стил. В интернет, когато аз участвах в разни дискусии, разбира се, аз си позволявам по-скоро да влизам в комедийната и в лайфстайл част, но имаше някой, който беше написал: ама какво ви пука, се едно тук си нямаме проблеми, какво ви пука, какво се случва в Щатите. И истината, хора, е, че без значение дали ви харесват Щатите, дали там от коя страна сте, няма значение. Съединените американски щати са най-голямата сила на света. И какво се случва там, то неминуемо има отражение на какво се случва и тук. Както пак те постоянно в социалните мрежи някакви хора казват: на баба тази или на дядо онзи, какво му пука? Пука му. Едно политическо решение в Съединените американски щати може така да развие нещата, че да повлияе на, например, откъде знам. Пример давам: тока, който дядо Гошо плаща, който не е гледал встъпването в длъжност на Доналд Тръмп и не е видял тоалета на Мелания Тръмп. И това, което на мен ми е супер интересно, че американците са шоумени. Каквото и да правят, го правят някакси интересно и ангажиращо. Създават лайфстайл теми за обсъждане в нещо толкова сериозно и политическо, и по този начин политическите и сериозни теми хващат интереса на хората, които иначе не биха се интересували. И мисля, че това е много ценно. Много обичам популярната култура, филмите, сериалите, шоу-културата, течения в музиката. Това всичко, което е свързано с популярната култура, то влияе на вкусовете и мненията на хората. Светът не е само сериозни теми. И аз по този начин разглеждах встъпването в длъжност на Тръмп, решенията, които Мелания взима, модните решения, които Мелания взима. Изобщо бива ги да създават поп-култура. А поп-културата е нещо, което влияе на вкусове, мнения, настроения. Така че някои хора, които гледат твърде лековато на лековатите теми, не са съвсем прави. От мен да го знаете. Това е моето лично мнение. Here we go. Усещам, че има нужда от разговорите, които си водим заедно в стори. Това много неща се случват и някак си усещам от обратната връзка, която имам от хората, които ме следват и всеки ден ми пишат, че има една такава жажда за обсъждане на теми, обаче по начин някак си с разбиране. Телевизиите споменават някакви неща, свързани с поп-култура, обаче ти трябва да имаш отношение към тези неща. Трябва да умееш да извадиш извода. Разбирането, че всичко, което се случи като музика, като филми и сериали, са неща, които влияят на вкусовете и настроенията на хората. Това видео не е идеално, снимано е с един стар телефон в един ъгъл от дома ми. Отляво няма да ви снимам какво се случва в момента, но там приготвям това да се превърне в едно малко кътче студио, където да снимам видеа за филми за сериали. И ето тези инфотеймент просто разсъждения. И това е нещо, което ме кара да се чувствам много добре. Надявам да се получат нещата. Знаете ли, преди, когато завършват видеята, не знаете, инфлуенсърите или ютубърите или whatever, казват: ако това видео ви е харесало, харесайте го, абонирайте се, лайкче и така нататък. И аз винаги много кринджвах. И да, кринже. С оглед на това как се промени живота ми, колко по-хубав стана и колко много се гордея с нещата, които ми се случват заради креативността, заради нещата, които си измислям и правя, и те забавляват хората и хората ми показват обратно любов по начина, по който се показва в този тип парасоциални връзки с харесвания и споделяния. Аз съм много щастлива, че съм на този път и че имам това пространство. Харесайте ми видеото, ако ви е харесало, и се абонирайте за канала, ако сте някакви нови хора, които случайно са стигнали до краят на това видео. Благодаря ви от сърце. И хора, новата ера е тук. Обещавам ви. Този път наистина.